но се надявам, че информацията, която ще тръгне към вас, ще ви бъде от полза и ще ви даде възможност във времето да я приложите във вашата работа, да дори и да не се заангажирате с идеята на самото пробиотично съдържание в нашите продукти. Се радвам, че има възможността доста от хората, които стигат до нас, да вземат по нещо за себе си в собствения си работен процес. В днешната лекция ще има така един масив, доста сериозен, за работата с пробиотици, какво е нашата микробиота. Има ли хора от вас, сред вас, които примерно нямат представа какво е микробиота? Може да пишете в чат групата, за да мога да проследявам евентуално, ако не искате да се чувате. Може да слагате едно плюсче или минусче, за да разбере горе-долу какви хора и с какво разполагате като знания в тази посока. Започвам с едно кратко представяне мое. Казвам се Свилен Георгиев. Работя в сферата на алтернативната и юридичната наука много години. Буквално в първите години, когато аз започнах да проработвам себе си в дадената посока, бях може би на 16-17 години. Тогава ми попадна един великолепен труд Библия на витамините и минералите и това ми даде така един много силен тласък в това на търсене в посоката на здравесъхранението и здравеопазването. Аз лично като момче в мала възраст боледувах много често и на всички познатата ви медицина тогава всъщност ви е ясно, че тогава едно от основните лечения за мен, с което аз се срещах, беше антибиотици. И така, постепенно в един момент, когато може да взимам само след решения, реших, че трябва да намеря решение за себе си и да спра да приемам на всеки 2-3 месеца антибиотици, с които всъщност преживявах с времето някакви все по-тежки и по-тежки, ще го кажа, нарушения в здравето. И на 16 годишна възраст беше първият ми опит, когато първо себе си и после приятели лекувах с сокове. Така че искам да кажа чисто в исторически план, на мен альтернативата, чистотата също на самите методи на лечение са ми много важни. В момента съм на 45 години и достигнах понеже преподавам различни степени на образование в посоката на лечението на различните етапи тяло, ум и съзнание. За тялото всички знаем елементите спорт, хранене, дишане, медитация, масаж и още други такива куп физични методи, с които може да го стимулираме, но от 6-7 години насам аз наблюдавам, може би даже повече, защото имах една статия през 12-та година, че микробите и гъбичките, които са в нашето тяло, може би определят нашия духовен растеж. Затова с това кратко представям, просто искам да ви кажа, че ще използвам опита си, който имам натрупан в годините, затова и съм от експертите в тази област. Работя винаги повече с здравесъхранението и не ми е оставало никакво толкова време да излизам на светло, но когато стигнах до тези продукти, разбрах, че вече има смисъл да се говори за нещо, което да е иновативен метод на лечение, като се обръща именно внимание на микробите или тези, както ще разберете по-късно, тези управляващи нас микробактерии, които всъщност живеят не толкова май те в нас, колкото ние в тях, понеже те са 13 пъти повече от нашата клетъчна структура, която ни изгражда. Естествено, тези асоциации на микроби правят така наречените микробиом, което прави микрогеном, т.е. поведение, с което се определя поведението, тяхното поведение определя нашето състояние на гена. Това за мен беше едно разкритие на финна, недоразумявана за мен есенция, която всъщност в аюрведа винаги се наблюдават как чрез храненето, чрез ферменти, чрез различни комбинации от билки, вкусове. Там знаете, че се горчив, кисел и така нататък, с които всъщност ние подбуждаме определени процеси в нашето тяло.
И когато за хората, които не са мислили по темата, ние всъщност храним микробите с храната, те разграждат всичко на елементи и така подават към нашите клетки. Заради това моят фокус все повече остава в тази за момента стара, древна, но вече преведена на нов език медицина. Започваме с Илия Илич Мечников, който още преди 100 години дава тези думи, които са все повече пророчески. С годините на обследвания и на развитие на тази наука разбираме, че всъщност той е бил много прав, защото изследванията показват, че самите доказателствени материали потвърждават това твърдение. То е многообразните асоциации на микроби, обитаващи червата на човека, до голяма степен определят неговото духовно и физическо развитие. Аз в статията, за която ви говорих в моите младини, бях извел именно на научно-доказателствени материали за различни бактерии и гъбички, които когато влезнат, те контролират съзнанието на определени животински видове. Ще дам само няколко примера. Примерно бактерия, която влиза в ума на мишка и изчезва страхът и от окръжаващия свят и мишката започва да атакува котки и всякакви други хищници, т.е. тя става безстрашна. Има гъбички, които примерно се заселват в мозъка на мравки или на други инсекти и повеждат малкия си спътник, нали, през разума му го довеждат до мястото, където гъбата намира идеална среда, в която тя се развива. Така че това беше в мен едно от изследванията, че повечето от духовните ритуали са предизвикани от микробиома и това, че вие всички сте, ако сега в момента го нямате тези смущения, но в детска възраст, когато ме е болял корема, винаги си ми казвали свий си крачетата и всъщност едни от свиванията, поклоните напред са водили до освобождаване на тези напрежения в коремния тракт, стомашно-чревния тракт. Ще започнем с един скриншот, който е от един много известен ресурс на научните изследователи, който показва, че за последните 23 години, през последните особено 10 години, се е повишил рязко интереса към изследванията на микробиома и микробиота и въобще в пробиотичните продукти, с което се вижда, че все повече и повече хора за тях става прицелна част от медицината. И естествено този източник е достъпен до всички научни изследователи и всичко най-нови, най-високите стандарти, най-новите статии от целия свят се публикуват тук, така че винаги е добре дошло за всеки един от вас, който е любопитен, да може да се набавя информация от такъв тип източник. Тук ми се искаше да задам въпроса, колко от вас смятат, нали, колко от вас имат дисбактериоза, но понеже с липсата на камерата ще премахна някои комуникативни процеси и директно ще ви говоря, че абсолютно всички хора страдат от такъв тип дисбактериоза. Преди се е считало, че микробиота е бил основен проблем на храносмилането, храносмилателната система като цяло. Аз изпълням за себе си, когато учих в медицинския университет, което е било около при 20 на години. При нас дисбактериозата въобще беше свързана само с стомашно-чревния тракт. И всичко свършваше до там. Нямаше някаква идея на какво представлява това нещо. Нали? Не се разглеждаха много нещата. Но проблема на дисбактериозата като цяло, за това, което в момента ще говорим и ще ви дам възможността да разгледате в дълбочина стандартите на как проникват заболяването в нашето тяло през стомашно-чревния тракт и въобще през идеята дисбактериоза. Ще ви дам пътищата, през които се преминава и да разберете защо тя присъства постоянно в човешкият организъм.
Проблема на дисбактериозата се крие в факта, че тя се нарича така наречения нежен убиец, който живее с нас в продължение на много години, без да забележим. Затова си мислим, че след като нямаме прояви на заболяване, няма смисъл да приемаме пробиотици или метабиотици. Когато попитаме лекарите, те знаят какво са пробиотиците, но си нямат никаква представа какво са метабиотиците. И в патогенезата на много хронични възпалителни заболявания на определени системи виждаме основната, която започва от именно хроничните възпаления в червата и нарушената микробиота. Например, цистит, уретрит. Без възстановяване на микрофлората на дисталните пикочни пътища, които се синхронизират чрез определени молекулярни връзки с състоянието на червата, е доста трудно да се решат тези проблеми. При дихателна система имаме горни и долни дихателни пътища. Долните дихателни пътища, те винаги трябва да бъдат стерилни, а горните дихателни пътища са с лимфоидната, така наречената лимфоидно свързаната тъкан на устната лигавица и микробиота. Ако тази комуникация е нарушена, то тогава човек започва в неговата уста започват да вегетират гъбичките. Това са първите, които се появяват, сапрофитни и Candida albicans. Те отключват много проблеми, които, например, работят за болекарите в тяхната професия. Ако говорим за репродуктивната система, от основата на възпалителните заболявания до възпалителния генезис, се изиска да обърнем внимание на микробиота. Нашите колеги в Новосибирск активно взаимодействат с клиниката Пасман на Наталия Михайловна, директор на медицинското заведение. Те активно използват нашите пробиотици с цел за възстановяване на дисбиозата на влагалището при жените с различни патологични прояви, където нашите продукти наистина са доста ефективни. Също така се оказа, че линията ни силно се отразява и на невропсихичните заболявания. Каква е връзката с микробиота? За възпаления е разбираемо, но за невропсихичните заболявания, откъде идва тази процесия? Трябва да знаем едно основно нещо, че когато става въпрос за възпаление в стомашно-чревния тракт, това задължително е свързано с невровъзпалението. Невровъзпалението е субстрат практически на абсолютно всички нервни заболявания, в това число и психиатричните разстройства. В това число влизат метаболитни нарушения, метаболитен синдром, метаболитното заболяване, което е част от често срещаните 40+, или ние много често в пандемичното поведение наблюдаваме, че всеки втори е с такъв тип проява. Един от основните симптоми е нарушение на триглицеридния спектрум и всички нива на холестерол. Когато пациента споделя на лекаря си, че вече не консумира храна богата на холестерол, но въпреки това неговите нива на холестерол са високи, ще разгледаме нещата така, защо трябва да се храним, след като в червата ни има между 2 и 5 кг от въпросните бактерии. Както ви казах, те са около 13 трилиона бактерии, които са 10 пъти повече от броя на нашите клетки. И тези клетки, които образуват нашия организъм, понякога задаваме въпроса кой в кого живее, ние в тях или те в нас. На повърхността на тяхната мембрана холестеролът е предостатъчен и ако има хронично възпаление и дисбактериоза, това е хронично възпаление, тогава няма значение дали ние консумираме холестерол или не. Метаболитният синдром стои постоянно като явление и няма никакво одобрение в здравословното състояние. Затова трябва да има различни мерки, с които човек трябва постепенно като специалист или като себенаблюдение да започне да работи. В този слайд ще ви покажа една онтогенеза, което е от детството до старостта. При жизнения път на един човек има промяна в структурата на епитела, изгражда стомашно-чревния тракт, предимно с тенденция към развитие на атрофични разстройства, което е важно за възникването на доста сложна дисбиоза, при която се увеличава броя на патобионтите, така нареченото условно от нас патогенна микрофлора, и се понижава количеството на норма бионта, които са нашите прекрасни помощници.
Всичко това води до много важен процес на повишение на системния праг на възпаление. Най-вероятно, което трябва да знаем за теорията на стареенето, това е възпалението. И ако контролираме възпалението, то започваме да контролираме процеса на стареене. Като резултат на тези нарушения, имунната система започва да произвежда огромни количествата на така наречените провъзпалителни цитокини. Тези противовъзпалителни цитокини всеки път повишават прага на възпаление с една стъпка. Всеки път тази стъпка нагоре води до ново хронично заболяване. Качат ли се още нагоре, то възникват нови допълнителни хронични заболявания или се поддържат вече и задълбочават текущите заболявания. Всичко това се стартира още като възпаление на стомашно-чревния тракт на фона на синдрома на кардиометаболитни заболявания или сигурно всички сте чували за СБИР, такова е съкращението на заболяването. И навлизаме към онкологично повишено внимание. Знаем, все по-често се правят такива скрининги за онкологични болести, като се наблюдават клостридиалните инфекции, които дават старт именно на този тип заболявания, които са свързани пряко с микробиома и микробиота, и неврологичните заболявания, които са част вече от показаните на следващия слайд Алцхаймер, с който, обърнете внимание на тази интересна картинка, учените се опитват да създадат схема на характера, която свързва определени щамове бактерии с определени заболявания. За някои заболявания беше дадено много сериозен мета-анализ, който включваше повече от няколко десетки хиляди пациенти с ранна когнитивна дисфункция, където е доказано, че имат доминираща клостридиална инфекция с бактероиди и асоциация с бифидофлорна непоносимост и непатогенни щамове на Ешерихия коли. В момента вече е ясно, че нормабионтът произвежда много голямо количество невропластични вещества. Патобионта предизвика тенденция за развитие на невровъзпаление, което придружава Алцхаймера. Такива картинки, които се формират и образуват определени поведения или така наречените клишета на нормабионта, вече имаме създадени в изобилие, който дава голяма яснота и дълбочина на разбирането, че за първи път можем да се каже, че вървим в правилната посока към основата на човешкото здраве. Медицинските среди в чужбина все още казват, че няма понятие от дисбактериозата или твърдят, че не съществува такава. Международната организация за квалификация МКБ-10 твърдят, че няма такава диагноза. Има 7 големи тома на СЗО, където може би някакси са пропуснали тази част. Споделям ви тази част чисто конспиративно. Само за информация ще ви кажа, че само том 1 е над 700 страници. Но наистина всичко това не е толкова просто. Ако вземем стандартния протокол за прием на пациенти с дисбактериоза, обърнете внимание, съвсем ясно в заповедта на Министерството на здравеопазването има проверка на концепцията за дисбактериоза, като клиничен лабораторен синдром и всички останали въпроси по темата отпадат. Когато се сравняваме, да речем, с буржуазните творби, ще ги нарека, защото се гледаме Запада, това под концепцията за дисбактериоза се използва главно в англоязичната литература като синдром на бактериалния свръхрастеж. А в френско и в немско говорещите говорят за грешно бактериално заселяване. Фактически всички говорят за едно и също, което ние просто ще наричаме дисбактериоза, но ако изберем класиката и конкретно се обърнем към този протокол, дисбактериозата винаги се явява вторично явление. Винаги има въпрос. Какво е предизвикало това развитие? Това е нещото, за което винаги има нещо първично, което е предизвикало нейното възникване и за него имаме огромна база с въпроси, но като вторично клинично лабораторно откритие, което всъщност ние засичаме, това е синдроми, за които нямаме толкова въпроси. Ние вече виждаме проявата. Когато говорим за дисбактериоза, трябва да научим да я различаваме.
Но обикновено, когато говорим за дисбактериоза, всички свикнали да асоциират дебелото черво. Тук ще отворя една скоба в нашия разговор, че дисбактериозата всъщност съществува на абсолютно всички нива, всички тъкани, всички органи. Дори дисбактериоза има на кожата, на зеницата, всичко, което е нарушение на тези микробни елементи, за да можем да разберем, че има и понятие за дисбактериоза в тънки черва и говорим за синдром на прекомерен бактериален растеж. В повечето случаи става дума за дисбактериоза в тънките черва. На този слайд виждаме така наречената в Русия мечешка болест. Тоест човека по време на деня ходи до туалетна между 3 и 5 пъти и за него това е норма. Хората, когато ходят по този начин, те въобще не отчитат, че това може би е извън нормата. При всяко ходене консистенцията е не течна точно, но леко кашеобразна, което се нарича ентерични изпражнения. На втори план върви метеоризъм. Той е много специфичен за стомашно-чревния синдром, но тук имаме много важен момент. Като правило възниква във втората част на деня и още един симптом. Това е регионален лимфоаденит, който се изразява вляво от пъпа и създава мимикрики по отношение като например някакъв ерозивен хеликобактерен гастрит, за който дори не се замисляме, че става дума за някакво възпаление, реакция в тъканите, червата, който се съпровожда от симптом СИБО или така наречен синдром на бактериалния свръхрастеж в тънките черва. Като следствие на това се включват достатъчно сложни структурни нарушения при отделянето на чревни сокове и развитие синдрома на малабсорбция, която да се възстанови всъщност е много сложно, като например панкреатична секреция. Ако говорим за дисбактериоза в дебелото черво, там горе-долу на всички ви е всичко понятно. Това е класическата форма. Примерно при хора под 40 годишна възраст, погледнете първа точка. Най-напред се случва така наречената хипермоторна дискинезия. С какво се характеризира тя като цяло? Ставаме сутринта, хапваме нещо, пиеме кафенце и след 10-15 минути сядаме на белия трон. Знаете, че съществува такъв вариант, който е класическа проява на хипермоторна дискинезия, като начин на нейната проява, но след 40-45 годишна възраст тя се променя като спастична дискинезия, в резултат на което дългия възпалителен процес води до исхемия, в резултат на който се променят мембранния потенциал на гладките миоцити или така наречените гладки мускулни клетки. И възниква склонността към дългосрочен спастичен синдром или спастична дискинезия, която е характерна с това, че човек ходи по-малко и изхожда бобовидни образования, придружени с неприятно чувство на болка в десния или ляв отдел на гръбначният стълб ниско-долу. Специалистите често го определят като така наречения сигмоидит или хронично възпаление на дебелото черво, без да обръщат голямо внимание в тази посока. Когато говорим в този случай за дисбактериоза, това е брадиална диспепсия, като първа линия се изразява така наречените захарно-литични бактерии. В норма биома влизат бифидобактерии, но за вас това може да е достатъчно, но нещата са доста по-сложни. Това е свързано с гнилостната диспепсия, това, което се случва вътре в нас при смъртността на самите бактерии. След това се добавя клостридната инфекция, за която говорихме по-горе, която се търси в скринингите, черевни патогенни бактерии и на този фон се формира така наречената хранителна непоносимост. Постепенно с възрастта започваме да губим способността да понасяме мляко. Аз съм сигурен, че всеки от вас е забелязал. Аз като човек, който много обичах мляко, изведнъж загубих способността си да мога да го консумирам. Сега наскоро опитах, след като си правих едно лечение, поносимо ми е, хубаво ми е, защото като деца при нас в нашия живот ние нямахме от тези корнфлекс закуски.
И никога, винаги съм имал огромно желание да ги опитам, след като гледам деца по филмите, как изсипват тези Cornflakes и заливат ги с мляко и хапват. И преди няколко седмици, не, преди месец, мисля, че беше когато опитах за първи път, просто за да знам какво представлява такъв тип закуски. И както казах, това, което при мен се получаваше и ме принуди да спра млякото, е, че аз адски много се подувах и имах газообразуване след консумацията на мляко. Оказва се, че ако вземем млечен продукт, какъвто и да било, 80% от потенциала за преработката на мляко е свързана с нашата микробиота. И ако ние в течение на живота, примерно, нарушаваме нашите взаимоотношения с микробиота, ние изгубваме способността за обработка на млякото. И фактически поносимостта към млякото може да се свърже като лакмусов тригер с дисбактериозата и нейното развитие. Не говорим за нейната първичност, като например лактозна непоносимост, говорим за вторичната лактозна непоносимост. В повечето случаи тя изчезва само ако ни се даде възможност да възстановим потенциално микробиота в дебелото черво. И разбира се, синдрома на пропускливите черва, които предизвикат ендотоксикозата и метаболитните продукти неизбежно навлизат в тъканите, което поддържа системно висок праг на възпаление. Също така синдром на раздразненото черво, на което няма в момента да обърнем внимание, и ще продължим напред към по-главните елементи. Екстраинтестиналните прояви на дисбактериоза като цяло, в тях няма нещо специфично, но те са изключително важни, защото са тригери на изследовател, който се занимава или с лечение за себе си, или когато лекува хора. Медицината го нарича токсичен шоков синдром. Винаги, когато имаме синдром на бактериален свръхрастеж, за който ще започнем да правим PCR тестове скоро в България, с които ще може да се наблюдава тези материална маса и какви са показателите, с които можем да работим, за да можем да се изчисли наличието на самия токсичен шоков синдром. И когато имаме това, неизбежно всичко това ще завърши като вторична имунна депресия с всички проистичащи от това ниво последствия, като полихиповитаминоза, която се проявява като астеничен синдром, който съпровожда дисбактериозата и е свързан с дефицита на витамин В групата. Има много интересни данни, които показват, че определени щамове, бифидобактерии и млечно-кисели стрептококи, позволяват на нашата транспортна система да поддържа правилната валентност на мембраната при смукване на микроелементи. Предполагам, разбирате, че това определя транспортната функция на самите мембрани и тяхната избирателна пропускливост. В частност това се демонстрира по отношение на желязото и калция. Тук искам да обърнете внимание, защото напоследък много често се среща и виждам, че хората изпадат в много тежки главоблъскания с медицината. Аз лично вече съм наблюдател на няколко такива случая. Именно желязо и калций, за това елементното дефицитно състояние, особено на желязо, трябва веднага да ви дава тригер, че има наличие на дисбактериоза. Колегите от Русия съобщиха наскоро за 5-годишно дете, което е било в доста дълго време в анемичен синдром. Или да го кажа, не е било елементарен случай, защото тялото е консумирало по 1 кг желязо за периода на седмична база, което било изследвано. Назначеното лечение, с което са започнали подобренията, е съдържало пробиотични продукти и задължително метабиотици, и в рамките на едномесечно лечение детето е поело към правилния път на излекуването. Разбира се, останалите невротични и невровегетативни синдроми, които се получават при посочените дефицити, трябва вече да сте наясно. Също така, когато липсват бето, знаете, че оттам се получават нарушения в мозъчната среда, изкривяване на рационализацията на реалността и така нататък. Затова, примерно, по-нататък ще продължим с някои основни тригери, как се правят някои лечения, но аз само ще ви подскажа, че
понеже от Германия ми идват хора, които са провели не много ефтини изследвания на микробиома, които струват от порядъка на 1000 до 2500 евро, в зависимост какво търсят. Това са хора предимно свързани с така наречения бърнаут синдром. Едно от основните лечения, което беше базово за целия лечебен процес. Аз възстанових цялата гама Б-комплекс, плюс всички минерали, които са важни за тази подкрепа, и възстановявах микробиота на различни етапи, зависимо от чувствителността на хората, понеже те имат малко изменение и непоносимост първоначално към някои неща. Чисто, аз ще го кажа, това са така наречените неосъзнати процеси на съзнанието, докато в един момент тялото захапва, съзнанието се променя и те разбират, че всъщност това, заради което аз ги наричам ме хейтят в началото, след това се променят към благодарност. Но има и такъв процес. Погледнете на слайда, е показана статистика, която демонстрира, че във всички алергични прояви, които са изследвани, това е едно огромно изследване, което аз съм чел цялото, 98% от децата с алергия имат дисбактериоза. При възрастните цифрите са малко по-малки, но са катастрофални през моята призма на разбиране. И когато в тях се възстановят определени щамове, които ще споделя малко по-късно, веднага извеждате човека извън рисковата зона на развитие на алергичните проблеми. Затова често повтарям колко е важно да се обръща внимание на децата в ранна детска възраст, за да нямат страданията на една определена възраст. Това, което ви казах аз в самото начало, че в самото си детство аз правях много от заболявания, които тогава директно ги лекуваха само с антибиотик. Такова беше времето. Тук няма да се спирам, имам няколко процеса на тестове, с които в момента няма да ви отнемам времето. Има в които се прави количествена оценка на състоянието на микробиоценозата на дебелото черво. Включително се виждат какви са нормите и резултатите като показатели на определени щамове, които се издирват в нашия организъм. И на база на това се изписват определени процеси, които са понижени, повишени количества или са в норма, и спрямо от различните съдържания какво можем да предприемем. Но това е малко в бъдеще в нашия проект, така че за това ще направим една отделна среща и аз ще бъда готов с камера тогава, за да бъде по-приятна срещата ни. Ще продължим малко напред, като прескочим през тази слайдове и отидем направо в основните етапи на лечение на дисбактериозата. Нека да продължим с това. Когато вече имаме доказано заболяване, какво правим с него? Нарекахме го ласкави убиец. На слайда виждате стъпки и, разбира се, трябва да намерим на какво се дължи основното заболяване, което се явява донор на това състояние. Разбира се, след 35+, нещата са малко по-комплексни и сложни, хронично задълбочени, което ги прави много трудно откриваеми, може би правилната дума. Но в всяко ниво на заболяване патогенната терапия е необходимост. Затова на първо място, безусловно, трябва да се проведе еридикативна терапия, при която може да не се използват чревни антисептици или антибиотици, особено когато има развит синдром на бактериален свръхрастеж. При такива случаи много ефективно работят горчивите лекарствени растения. Всички познавате добре глухарчето, прекрасно растение, което в по-голяма концентрация върши чудеса. Аз лично в процесията си съм използвал и глухарче, и будучето, което е използвано в тибетската и аюрведичната медицина, което го наричат горчивият крал. Разбира се, всяко горчиво растение може да бъде приложено, за да решите дадени проблеми. Но разбираемо е, че в някои ситуации няма как да мине без фармакология, няма как да мине поради ограничените възможности в нормализирането на храносмилането. Понеже пациента се появява при нас в кабинета, когато вече е развил стомашно-чревна диспепсия. Тоест, нали знаете, ние се чакаме до последно. Ние до последно губиме най-драгоценното, което наричаме здраве. Трябва тотално да е всичко нарушено. Тогава се сещаме, че трябва да имаме нужда от помощ. Никога не правим нито превентивни мерки. И такова, и се надявам всички хора посред вас, които сте тук в участниците,
Едно от нещата, за което аз започнах да работя, след като в някакъв момент се уморих да работя с болни хора, е да положа усилия в това да науча хората да не боледуват. И това е част от тази програма, този вебинар дори е част от тази програма, в която записваме въпросните видеа, за да могат да достигнат до повече хора и те да намерят някакъв терапевтичен подход към себе си или да смесят няколко метода, с които да стигнат до собствена индивидуална превентивна програма. Когато дойде с човек с стомашна черевна диспепсия, това многообразие от оплаквания, буквално така изглежда, говори, че има вече миграция на организми, което говори, че за повишена имунологична резистентност, аз лично съм имал такъв случай, който момчето около 7-8 месеца нямате представа с всичко, що може да бъде изследвания. Момчето работи в Канада, дошло си е в България, за да може да търси възможности. Нито в Канада, нито в България е имал възможност да бъде излекуван. Наскоро ми изпрати 10-минутни видео, с което обяснява ситуацията и те ще бъдат в тези видеа от наши клиенти и въобще от наши хора, които са използвали лечение в дадена посока, видеа, които ще бъдат влесени скоро в Ведабиотик канала в YouTube. И там ще видите някои неща, които така са интересни да чуете. Затова в такива моменти, когато се случат, когато вече всичко е отишло извън каквито и да било норми, ако предпишете, примерно, пробиотик или ви се налага да предпишете такъв, твърде вероятно е да нямате резултат от самото лечение. Надявам се много да разбирате тази разлика. Аз след повече ще ви изяснявам защо тази разлика съществува. Затова винаги се препоръчва комплексно лечение на проблема. Така че възниква следващия въпрос. Как да изберем биотична медицина, ако можем така да я наречем под общ знаменател? Тук съм се спрял с някои неща, които много е важно хората да разбират, които работят в сферата или пък просто се грижат за себе си. Ще обърнем внимание на посредством мастодонта за мен в нашето време, развиващ тази област с огромен труд по темата дисбактериоза, който дава тон на новостите в руската медицина по тази тема. Това е Барановская. Ще се спрем на един малък отрязък от класификацията на биотичните препарати, с което ние ще вземем това парче, ще ни даде възможността да разбираме повече какво представляват. Това, което трябва да знаем за хора, които се занимаваме с медицина и въобще, като изключиме, примерно, намирането на българската бактерия, което е било доста отдавна, средно тази медицина се развива в рамките на 30 години, понеже нашата бактерия бактерия Bulgaricus е намерена доста отдавна и по много интересен начин. Някой, ако знае как, може да напише в чата. Ще ме е интересно дали имате представа как са открили случайно тази бактерия. Преди да започна, ще бъда честен с вас. Това е едно от моите желания, винаги да се знаят плюсовете и минусите от самите видове класификации и какво означава да предписваш лекарствен продукт. Защото много често хората не знаят какво се причиняват, независимо за че става въпрос само за бактерии или за пробиотични продукти. Плюсът на пробиотиците е, че заселваме бактериална норма бионта, което е важно да бъде поддържано. Но трябва да знаем, че от гледна точка на патофизиологията, подадената капсула с бактерии създава трансплантационна реакция на донорска тъкан в организма на приемащия. И много малко знаят, че при 15 до 20% от случаите, при назначаване на банални аптечни пробиотици при човек, възниква реакция на отхвърляне на трансплантанта под форма на субфибрилитет, показващ имунологична реакция. И ако в човека има възпалително заболяване на червата, т.е. в него вече има развит автоимунен конфликт, който говори за някакво имунопатологично състояние, това, което правим е да усилим с донорите, с донорни антигени, които увеличават имунологичния конфликт. Това, ако е твърде сложно за разбиране,
на вече създадения огън в нашето тяло ние наливаме бензин. Затова в Япония пробиотиците се изписват с много голямо внимание и само с рецепта. Заради това 50 години още са нищо за наблюдение, заради това трябва да бъдем много внимателни, нали? Защото знаете, всяко едно нещо се наблюдава дълъг период, докато излезе, докато бъдем сигурни за неговата адекватност. Виждате, в момента много от нещата, които са модерни, постепенно те дават техния отклик. Особено давам пример с така наречените електронни цигари, които започват да ми появяват едни и същи решетки на прояви, ще ги нарека, или норми на прояви при всички възрастови групи, които консумират така наречените нови цигари. Ще се върна по темата. Когато говорим за капсулирани пробиотици, трябва да внимателно да разбираме кога ги назначаваме. Има един много силно отчетлив момент, който е свързан с приема на антибиотична терапия. Ако е имало, например, такава, особено силна квадротерапия, знаете го, това се случва при хеликобактера, когато се сменят 4 антибиотика, минава през различни ситуации. В такава ситуация навярно на 100% е нужен пробиотик, който да подсили организма. При всички останали хронични заболявания и възпаление на стомашно-стременния тракт трябва да помислим дали трябва да назначим точно живи капсуловани пробиотици. Не винаги има нужда. Елбиотиците, още един интересен клас препарати, който е любимец на повечето лекари. Какво представляват те? Много набързо елиминиращи се антагонисти. Това са бактерии и гъбични дрожди, които не се дават, но се вместват всъщност не се вместват в нашата еволюционна норма. Т.е. те не живеят вътре в нас. Но биват назначавани, защото те започват да се конкурират за хранителния субстрат, т.е. това, с което се хранят останалите патобионти. И по този начин, когато намалее хранителния субстрат, спада и се намалява преживеемостта на условно патогенната флора. И това е. И отново се връщаме към антигенното натоварване. Отново се случва това, което говорихме по-рано, което 70% от имунната система се намира в лимфната ни система, това за вас е ясно, което се смесва с тази антигенна хомеостаза и така можем да отключим абсолютно изключително много неприятни процеси. Много често при прием на пробиотици, постфактум след едно определено време, особено когато пробиотика не е достатъчно интелигентен, ще го нарека, защото вече има интелигентност в тези нива, тези неща се появяват такива нарушения, които се появяват като хронично ехо и задълбочаване на някои хронични процеси, които всъщност въобще човек не може да си насочи вниманието, че са част от тези нарушения, които правиме с приема на такива продукти. Бактериофагите, няма как да не ги споменем, бактериофагите са широк клас вируси. Ние всички в времето, аз лично не бях много вау, защото не можех да открия смисъл в главата си много, но много хора, много доктори помислиха, че всъщност това е решение на абсолютно всички проблеми. Но възникна следния проблем, за да се вземе какъвто и да вземем какъвто и да било стафилококов бактериофаг, който е вид стафилокок, който, примерно, за хората, които не знаят, стафилококите имат хиляди видове щамове, а бактериофагите работят с конкретен щам. И то в най-добрия случай може би 2. И какво се случва? Справяме се с тези 2 щама, а останалите щамове дори няма да разберат за тези промени и ще си продължат да живеят без да забележат бактериофагите. Затова терапията с тях е много тясно профилирана, като резистентността към бактериофагите възниква още на 2-3 прием. Затова нещата не са така прости. И така на сцената стъпва изключително интересния клас, за който аз така или иначе съм ви събрал да фокусирам вашето съзнание. Това са метабиотиците. Бомбата ми е да обърнете много голямо внимание на тези препарати, за които след малко ще отворим огромна врата за тяхното разбиране. Понеже сме се събрали и да разберем все пак какъв е избора на пробиотици, ще се върна за
каква е необходимостта за пробиотично лечение. Аз лично, чисто като мое мнение, мога да кажа, че аз работя с предписване на пробиотици, но лично не поддържам отношение към елбиотиците и бактериофагите. За пробиотиците съм сигурен на 100%, убеден дори бих казал, поради силен личен и професионален опит. Ако ви се наложи все пак да работите с тях, първият ориентир, който мога да ви дам, е да бъдат в съследната класификация. И най-вече, когато посягаме към каквито да било препарати, трябва да знаем, че те трябва този фактор е длъжен да съществува, а именно клинично доказана ефективност. Това трябва задължително да наблягате на тези неща, за да можете да разбирате това наистина работи или не работи. Аз лично бях уморен в един момент от хора, които предписват всякакви добавки, абсолютно без никаква аналитична база, никаква недоказуемост на ефективност. Да, всички знаем вътре, когато има минерали, знаем как излизат витамините, знаем какви са билките, но като човек, който съм правил проучване на световно ниво, ще го нарека в рамките на 8 месеца ми отнеме това проучване, аз мога да ви кажа, че повечето хранителни добавки в общия мащаб на достъпни в продажба нямат по никакъв начин клинично доказана ефективност. Защото, казвам ви директно, моят отклик от това, от просто есенцията, която мога да ви кажа, не са много заводите, които правят такъв тип добавки, поне тогава не бяха, сега вече нещата може да се променили. Другото, което е, че те имат примерно каталог от 800 или от 1200 елемента, които ви казват, че могат да ви ги направят в формат желирана капсула, каква си капсула, пресована капсула, каквото и да било, нали? С което вие го приемате на база на това, че те, когато при определени комбинации доставят такива и такива неща за тялото, но нямат клинично доказаност. Тук е много важно да обръщате внимание на тези неща. Затова, накратко, обръщайте внимание освен че да обръщате внимание на тези неща, трябва да обръщате внимание на така наречените пробиотици пето поколение. Сега ще погледнем какво означават пробиотици пето поколение и те задължително имат доказано дадени резултати и именно са минали всички клинично доказани пътеки, за да може да бъдат с доказано реализиран резултат в крайна фаза. Какво е това пето поколение? Всичко е много просто. Ще ви го разкажа като приказка. Първо поколение, това са хранителни продукти, като например в България е известно киселото зеле. Защо тя е толкова ефективна? Сигурно в главата на всички ви изниква, че всички сте чували, че зелето съдържа огромно количество витамин С. Казвам ви, да, правилен е отговора, но главният и важен фактор в киселият ферментирал сок от зелето, че той е богат на бифидобактерии, който се явява главен компонент на нашия биофилм, който е заложен в нашите пробиотици. Втория клас, учените разбират, че тези бактерии, въобще, които са полезни за човека, могат да се набавят от храна и търсят различните видове източници, така произлизат на нашия пазар така наречените появили си млечно-кисели продукти, които са супер, особено в детска възраст, вършат супер много работа при деца 2 до 3 годишна възраст. Но колкото порастваме, толкова повече се появява проблема с млякото и се извлича все по-малко полза в най-добрия случай. В продуктите се съдържат между 10 и 15 прекрасни бактерии, но от тях много малко достига до нас и другото, което е, че те като правило имат много ниска концентрация. И всички това вие много добре го знаете. Трето поколение, това когато учените продължават разработката, разбира, че трябва по някакъв си начин да бъдат защитени. И като се появяват първите капсулирани пробиотици, които затварят бактериите в защитена опаковка. Тук ще отворя една скоба, понеже бях в научно-изследователски институт и наблюдавах абсолютно над 90% от брандовете, които са в така наречените търговски мрежи. Искам да ви кажа, че съдържанието по опаковка абсолютно няма нищо общо. Когато самите лазерни микровълнови лазери, с които биват насочени към дадения продукт, се вижда абсолютно цялото съдържание. Както, примерно,
такъв същия такъв, само че вече не е микроскоп, а телескоп, се насочва към космоса и се разбира, че газовото образование, какви са газовете вътре, какви са количества съдържание, какви са елементите, които са в този газов облак и така нататък. Свръх нова, прекрасна технология, която аз имах възможността да се допра. Те са, мисля, че са само в 2 или в 3 държави такива микроскопи. И имах възможността да видя как всички прахообразни пробиотици абсолютно за нищо не стават. Да, те вършат работа до стомаха и евентуално храносмилателния тракт. Нищо надолу не отива. Повечето, които ги пишат, особено когато не са в правилна комбинация, т.е. да бъдат взаимно поддържащи се, да има симбиоза между тях, се получават така наречените мутации и канибализъм. Много често в едни от известните марки, които няма да споменам, всъщност има не повече от 2 щама и то в не в такова количество. Другото, което е при приемат абсолютно в крайна фаза, понеже тези има си специални лакмуси, с които се измерва бактериалната фаза, т.е. трябва да каквото поемеш през устата, трябва в един момент да бъде и в най-долната на изхода зона. Много често абсолютно нищо не присъства, така че това, което ми е съвета, защо отворих тази скоба, задължително избирайте капсуловани пробиотици. Пресовани, в фаза течна, които са някакви прахообразни, абсолютно не работят. Просто като съвет ви го давам, човек, който съм потопен в това и желая винаги най-доброто да стигне до човешкото здраве. Аз съм човек, който съм с хиперкомпенсация за такъв тип неща, защото от малък съм отглеждал болните с роднини и имам хиперкомпенсация на съзнанието да бъда полезен. Което чрез този травма бивам полезен за хората. Така, четвъртото поколение учените установили, че трябва да се удължи живота на тези бактерии и добавили различни пробиотични лакомства, благодарение на които бактериите преживяват. Така се появяват продуктите, които ние наричаме симбиотици, но това се оказва също недостатъчно. Така се появи 5-тият клас, който вие виждате. Това е 5-то поколение. Когато се преодолява прага на имплантирането, което е доказано по радиоизотопен път, това, което ви казах по-рано, и показва, че ако вие дадете това количество единици в края с достоверни биофилми, тези бактерии се оказват налични, достигнали до дебелото черво. И вторият компонент, това е разнообразието от щамове, които работят в симбиоза. Примерно, след предписване на антибиотици, ние не знаем какво да пием и ако вземем втората вълна на COVID, както се назначаваше примерно масово, този кардиотоксичния антибиотик, азитромицин, точно така, който по принцип убива в най-лекия случай, в най-добрата ситуация, 3 щама бифидо и 2 щама лактобактерии. И повечето пробиотични продукти, продавани по това време, буквално нямаха логика за тяхното ползване, като например Linex Forte. Извинявам се, че ползвам бранд. Съжалявам, но това е този негативен коментар. Е мой личен, не е на компанията, която представлявам. Това, което искам да кажа, че при избора ви трябва обязателно продукта да съдържа повече от 10 щама. Тази 10 щама и повече имат уникална симбиотична природа, които се взаимоподдържат и взаимоусилват, за да достигнат дадените резултати в нашето тяло. И трябва да имат непроменено съдържание на бифидолактобактерии, както казах, в крайна фаза. Докато в съдържанието на споменатия продукт по-рано, който е от няколко щама, който биват пометени в истинския смисъл на думата от токсичните качества на антибиотичното лечение. Заради това пред вас е слайда на Веда Биотик, който на база на тези ориентири ви представям първия рода си такъв пробиотичен продукт, който следващия път ще е още по-добър на следващото ни зареждане, плюс тази база, която е изградена до сега. Нашите будни учени, аз много се радвам на целия екип, прекрасни хора, които стоят и живеят в това буквално като техен път, винаги се трябва да дадат най-високите постижения на тяхната изследователска дейност.
Именно Веда биотика беше и моят избор, който при първата и втората вълна, мои клиенти, в частност приятели, познати, преминаха през COVID супер леко и най-вече, че всички оцеляха, защото тогава моят клиентски поток беше много често 64 плюс възрастова група. И тогава се размечтах, че повечето хора би трябвало да достигнат до такъв тип продукт и вече да е достъпен. И вече сега е достъпен в интернет в два сайта. Един е официален, който го пригодихме да представлява продуктите. През него може да се извършва по търговията с специалисти. И има един търговски сайт с медицинска насоченост, който предлага и технология с софтуерно и хардуерно разширение за алтернативни медици. Това е толкова висока концентриран пробиотик. Просто ви давам малко, ви разтварям неговата същност, който е достатъчно буквално една капсула на ден, 5 минути преди хранене вечер. Ще ви кажа преди хранене, защото използваме храната да избута по-бързо по пътя капсулата, която да се разтвори в дебело черво. Много често в моята работа хора, които казват, но аз изходих примерно капсулата половина или цяла, тогава казвам кога го прие, предимно е свързано, когато е приета след храна. Тоест капсулата не успява да стигне, тя стига, но не успява да се разтвори. Тоест това е един добър показател за мен, че технологията, която е на тази капсула, работи прекрасно. Понеже заговориха за Linux, концентрацията там е 1,83 съдържание в капсула, за това са ви нужни 3 капсули минимум в прием, 2 до 3 пъти на ден и още много примери, за които мога да ви запозная с приема на повече над една капсула от продуктовата гама, която е на пазара. И най-вече за това, което ви казвам, е наистина да дадат резултат от самия прием. Освен нужните бактерии, за съчетаване на тези биотици, учените добавиха още един важен момент, който е изключително важен, а именно ендотоксикозата. Между другото, един от сериозните учени в миналото, той винаги говореше именно, че докато човек не се справи с ендотоксикозата, винаги болестта ще го стопява много по-рано, отколкото му е определено да живее. Тази работа при нас се извършва от микрокристалната целулоза или микроцелулозна пориста капсула, която не абсорбира електролити и не предизвика сухота. Нейната работа е да абсорбира крупни макромолекулярни комплекси, отделящи се при бактериалния разпад. Защото, когато населяваме полезни граждани в нашия малък град, който ние наричаме черва, там започва микроразруха и буквално нещата изглеждат така, че трупове се търкалят по улиците и точно тях ние трябва да отведем от нашето тяло, иначе няма как да се заселят новите граждани. И така целият този процес на почистване го създаваме с помощта на мекия сорбент, изграждаш нашата капсула. Също така в капсулата е инвестиран и мощен оксидант витамин С, който почиства и дава възможността на ерозии, нарушения по стените на червата да бъдат почистени и да може нашата бактериална маса чисто да се имплементира на почистено място, за да може да се разшири и да се внедри в нас като имплант. Когато се прави подбор на бактериите, не сме просто така създали подбора, нали, защото имаме много голям архив. Самата микробиолаборатория Вектор е алманаха за мен поне в колекцията на щамове света и може би лидера в този ресор. А защо избираме определени бактерии? Гледайте подчертаните, те са важни, за да може да разберете общото главно участие на самите бактерии и всички останали неща са под вече допълнителните детайли, които се разширяват. Бифидобактерия brevis участва пряко в усвояването на витамини и аминокиселини. Ако антибиотика убива, примерно, тези бактерии, то в този рязко, ще го нарека повишена алергична преекспозиция, би трябвало да се назначи такъв вид бактерия, като правило такива, които се намират в белодробните ни пътища, там работят, възстановява се бревиса
и той излиза от рисковата си зона, като спазда дозата на антихистамините и се възстановява. Заради това много често хората, които бяха при COVID, те нямаха нарушение в дихателните пътища и кардиосистемата при тях не беше нарушена. Малко по-нататък ще разберете какви са принципите на лечението при такъв тип заболявания, понеже така или иначе все още вируса ще се върти известно време. Бифидум много интересно работи при жени след 35 годишна възраст, особено при автоимунен тироидит, Хашимото, което практически показва, че този щам при тях е изчезнал и силно занижен, или пък силно занижен, започвайки неговото възстановяване, понижават се дозите на елтироксина и има достатъчно данни, че бифидум произвежда определено имуносупресивни фактори, които фактически комуникират с имунната система и облегчават тези имуносупресивни ефекти. Бифидобактериум лонгум, всяко едно възпаление в червата, е много простичко, всяко едно възпаление в червата е свързано с неговия дефицит. И ето защо това е главна бактерия в нашия биофилм, защото трябва да я възстановим, защото премахваме възпаленията основно. Главните ефекти, които тези продукти, и по-нататък ще го кажа отново, е първо премахване на възпалението от организма. Това е един основен ключ, който доста хора напоследък, защото се срещам с доктори и специалисти, на които предлагам нашите продукти, забелязвам, че не всички се замислят върху това. А това е главният, както по-рано казахме, главният тригер за остаряването и доближаването ни към смъртта. Набързичко за лактобацилите. Често при продължително или често боледуващи деца бе доказано, че при подаването на тези лактобактерии ние извеждаме детето от рисковата зона на развитие на имунодефицитното състояние. Абсолютно всички са били в понижено ниво, като лактобацили. Възстановяването на лактобацилите и при тях имунитетът веднага започва да се възстановява. Родителите спират да си блъскат главата в това какво точно трябва да направят, за да спре детето. Нали сте чували напоследък, аз имам доста хора, които казват, много често боледува моето дете и едно от предписанията ми е да започне с нашия фитолизат или метабиотик, който е детския, който малко по-нататък ще се запознаете с него, с което при възстановяването на вътрешната микрофлора тялото спира да бъде податливо на постоянният натиск от средата. Това като цяло е нашият бестселър, който грабва вниманието на хората. Има още някои неща, които просто набързо ще се спра. Трябва да знаем, че да, възпаленията се спират, да, почистват се, да, възстановяват се абсолютно всички процеси, които рехабилитират вътрешността и един така наречен стрептокок, термофилус, който участва в комбинацията с всички тези бактерии. Казах ви, специален свят, град, в който задължително трябва да има кмет, полиция, съвет, община. Всички тези неща са много важни за този град да съществува, защото не напразно мултиплицирането в реалността, в която ние живееме, тя е заложена от космическо от микро към макро и обратно. И всички тези репликации, които по някакъв начин вие само докато се оглеждате в света си, трябва да разбирате, да изучавайки природата около себе си, че това нещо трябва да съществува на някакво ниво. И именно ешерихията, това, което стрептокока, извинявайте, за когото говорим, той абсорбира и преработва лактозата, млечната захар, поради което се препоръчва на хора с лактозна непоносимост. Също така потиска растежа на Helicobacter pylori, нормализира обмяната на микроелементите, особено на желязо и калций, което говорихме по-рано, и произвежда незаменими аминоксидни, така наречените градивни елементи за нашите клетки. Следващия, направо влизаме към препаратите. Следващия препарат, той буквално хората, които познават аеробиологичната медицина. Защо постоянно ви казвам аеробиологичната медицина? Защото вътре всички специалисти са много сериозни за мен стълбове в алтернативната, традиционната
ероведичната, тибетската и китайската медицина. Това са хора, които обединяват общите си знания и намират една обща линия, с която всъщност ние да спрем да се лутаме точно коя медицина да учим, за да сме добри в даден процес. Заради оттам идва и веда биотика, понеже вътре е заложена цялата ведична структура от главите на всички тези хора, за да може да се достигне максимално добър ефект в здраве и съхранението вътре в личността. Затова трифалобиотик, хората, които са запознати, това е силно препоръчвам такъв тип продукт, макар че в момента го нямаме на склад, понеже се изчерпва. За следващото ни зареждане ще влезе, но съм длъжен да кажа няколко думи за него. Той по принцип беше създаден за хората 40 плюс годишна възраст и неговата работа беше, че класическата употреба на пробиотици при антибиотици е свързано с диария. За да могат да стегнат създателите, създалия се дискомфорт, се приложи този тип процес, в който формата на нашия пробиотик с вътре разпоставената рецепта от трифала имаше за цел да прескочи едни определени неща. Кои са те? По принцип, всеки един производител на пробиотик, фирма, производител, няма значение за който се сетите, те имат леко стягащ ефект. Но при хора, които така или иначе имат определен проблем с изхождането, те започват да усещат този ефект и това нещо по някакъв начин работи срещу тях. Затова, когато взимаме трифалобиотик, той има леко разхлабващ ефект, който при тези ситуации се включва, а при хората, които нямат такива прояви или при здравовите хора, които всичко е в норма, тези нямат никакъв такъв ефект от този порядък. Тоест, по някакъв начин интелигентно самия продукт подхожда към вътрешната среда. Нашето решение бе да боравим с нашите болезни бактерии, които са на база на веда биотика и се добавят няколко интересни лекарствени растения, които от хиляди години се използват от традиционната източна тибетска и аюрведична медицина, именно за което ви казах трифала, които добре е позната, че вътре имат прекрасни лекарствени растения. Едното е ембелика, другото е белерика и терминалия хелбола или амла, харитаки и бабитаки. Амлата, това е най-богатото на витамин С растение на земята, което е познато, могъщ антиоксидант. Терминалия белерика, това е мощен антибиотик. И терминалия хелуба, това е прокинетик или така нареченото прокинетичните продукти подобряват дисфункцията на стомашно-чревната система. Това съчетание по принцип е минало хилядолетна история и е доказало ефективността си до наши дни. На изток има една такава сентенция, че ако човек може да приема няколко грама трифала вечерно време преди лягане, може да живее над 100 години. И това наистина е така, особено в регионите, където формулата е достъпна, особено в Индия и в тибетските части. Така че това е детокс, който почиства бактериалния разпад. И формулата няма слабителен, а меко слабителен ефект, който уравновесява закрепващите се пробиотици. И дълго мислихме, че това е само за хора в нужда, но имаме един прекрасен учен, Наталия Михайловна, ни каза, че при функционален запек, при бременни, препарата работи великолепно. Обичайният запек от всякакво естество при деца също, особено при деца, които единственият начин да могат да се изхорят е било чрез направена първоначална клизма. Това е само част от интересните резултати за него, които започват да излизат на бял свят. Ще влезем в малко резултати от изследванията, много набързо, няма да ви задържам вниманието, понеже виждам, че времето напредва. Някои от доказателствите материали от използването на нашите препарати при метаболитен синдром, който показва, че не само понижава телесната маса на фона на добавяне на пробиотици към стандартната терапия, но и няколко единици понижава холестерола. Да, може да не е много, но е достатъчно и прилично, смятам, подобно на омега масните киселини, които имат същия ефект. Друго интересно изследване бе проведено в научния изследователски институт Alma Mater,
който показва, че Веда Биотик понижава нивата на провъзпалителните цитокини, които увеличават възпаленията. И по този начин получихме патент за това, че се понижават възпалителните цитокини, които оказват в мозъчните тъкани пряк модулиращ ефект. Затова ви казах, че затова и Алцхаймера е описан при нас, понеже много хора подобряват това поведение или забавят самото заболяване. Наскоро от онкологичния медицински център, с който работят нашите специалисти, там се работи излезна една впечатляваща статия за рака на яйчниците, че поносимостта при химиотерапия е по-висока от обичайното, при което няма проява на левкопенията и анемичния синдром или така наречения фермент LTST, който показва нивата на хепатотоксичност, особено при тежката терапия с платина, понеже там се ползва в нашите продукти. Абсолютно няма никакво възникване на промени в кръвната картина и това води до онколозите до шок, но ние по принцип като специалисти, работещи в тази област, добре знаем, че микробиотата е нашият втори черен дроб и затова, щом тя помага за детоксикацията, това всичко, което те са достигнали като резултат, прави възможно самия организъм да се чувства на съвсем друго ниво. В Томск, много случайно, попаднахме на един ефект, понеже Олег Сорокин, създателя на Веда Биотика, трябваше да направи по поръчка на Министерството на здравеопазването, трябваше да направи разработка на протокол за постковидно лечение. И на самият конгрес бе провел протокол за развитието на самия COVID, че след лечение той продължава да се мултиплицира и мутира в червата. Антителата създават бариера и той не може да проникне в нас. И уж всичко е нормално, но той продължава да се развива и предизвиква практически усложнения като ефект. И ако не презаредим микробиота в този пациент, не може да ги изведем от тези рискови зони. Как ние правим това? Използваме фитолизат гастро и Веда Биотика, които по биохимични показатели до седмица и половина се получава пълно равновесие в показателите при наблюдение за така наречените възпалителни маркери. Тоест, възпаленията изчезват, подобряват се всички щамове в крайна фаза и самите PCR тестове, с които се работи в Русия колегите, дават възможността да се разбере, че вируса вече наистина е потушен. Метабиотиците, какво е това? Това са продукти на бактериалната жизнена дейност или така наречените бактериален лизис, който можем да използваме за възстановяване на собствената, като говоря собствената, родна микрофлора, която ни е дадена от нашите майка и татко, която ни се предава по родова линия. Това ние наричаме висшия пилотаж. В сегашния момент вие като специалисти или хора, които консумирате такъв тип, ще го кажа, населявате с донорски щамове вашето тяло, вече можете да възстановите собствената микрофлора на себе си или на пациента, както да го кажем, под дефолт или така както ви е отредено преди самото раждане. И именно това ние наричаме висш пилотаж, за който говоря. Тези свойства ги съдържат метабиотиците. За да можем добре да разберем, ние ги наричаме активни метаболити. Без да влизам в големи пояснения, ще ви дам пример с Хилак Форте, който за мен не е с много висока честота, но често ползван от специалистите. Може би ще питате защо, аз ще ви отговоря. 4 годишния срок на годност и затварям темата. За мен това е достатъчно обоснован отговор. Специалистите ще ме разберат. Който някак си отиде от пазара, понеже не бе осъзнат като качества и като препарат от самия пазар. Тези активни метаболити се явяват един вид бустерен коктейл за нормализиране на микробиологичната среда вътре в нас, нормамбионт, помагаща им активно да се възстанови.
Но разликата ни с останалите метабиотици, които вече споменах като пример, ние усъвършенствахме поведението на нашите препарати, като добавихме антиоксиданти, премахващи възпаления и токсини. Дисбактериозата, това е възпаление. Структурни вещества с антибактериална активност, което е много важно при синдром на бактериалния свръхрастеж. Затова използването на бактериални лизати и метабиотици само по себе си оказва лечебен ефект, като въздейства на синдрома на бактериалния свръхрастеж. Как се получават бактериалния лизис? Тук е много важно, понеже наскоро гледах една фирма, опитах се да влезна в изследователска дейност с тях, но те така или не успяха или да обяснят, или не искаха да обяснят процеса си. Заради това ще ви кажа, че това, което набрах като информация чисто от разговори с тях, разбрах, че те правят първия процес на бактериален лизис, който е химически лизис. Създава се астматичен взрив в клетката и каквото се получи от този взрив, всички тези елементи се замитат и се слагат в флакона и се назначават за лечение. Но винаги във всяко едно нещо знаете, че трябва да има баланс и заради това баланса, който има в нашият фармацевтичен, ще нарека фантастичен процес, ние използваме една специална форма на ферментационен лизис, който е тристепенен, много сложен процес на филтрация и нарязване на мембраните. Защо? Защото ние като хора и въобще това, което трябва да вземем, е един много специален елемент, който изгражда така речените бактериални мембрани. И това, което искаме да съхраним в рамките на над 90% в неговата цялост, това е пептидоглюканите. И това е много важно да бъде в много висока концентрация. Защото това е тренажор въобще на имунитета вътрешния в цялост. Представете си виртуална реалност, в която ние вкарваме нашия имунитет и той започва да интегрира нови знания, с които той да бъде по-полезен за вътрешната среда. Спомняте си не от матрицата, когато набързо му инсталираха бойни изкуства, езици и всичко останало. Нещо такова си го представете и за нашата имунна система. Независимо от това дали са патогенни или нормални щамовете, това е универсален бактериален компонент, който играе роля на най-мощния тренажор на имунитета. Помагащ на имунната система на чревната ефективност, която да се бори с възпаленията, но освен на нея на абсолютно всички нива, с което е свързан имунитета. Така, ви представям нашият бестселър. За мен това е нещо, което, откакто съм го докоснал, това е моето сутрешно кафе, защото е доста горчив. При нас няма замъглители на вкусове, нямаме консерванти, заради това каквото природата е дала, това е. На мен специално много ми допада също така на гастроентеролозите, но и на повечето доктори са от различни специалности, в които може да видите как във всеки лизат се съдържат основни главни компоненти, а именно бифидо, лакто и пропионово-киселинни бактерии. Към тях сме добавили екстракт от високо концентрирани лекарствени растения. Това са алоето, намаляващо възпаленията, резенето, премахва метеоризма, куркумата, природен антибиотик, джинджифила, който възстановява много добре секрецията, бадан с мощен противоонкологичен ефект, бергенията, клетъчен протектор, лайката премахва гнилостната флора и морският зърнестец автоматично внася витаминно-минерален комплекс. Тоест в един флакон, чисто така мога да обобщя, е създаден комплекс от няколко есенциални продукта за човешкото здраве, които ще ги спомена, които сте ги срещали в аптечните мрежи. Нещо като Хилак Форте плюс Иберогаст и супер витаминен комплекс от ново поколение. Разбира се, много силно препоръчвам препарат, който използвам за най-малките. Всъщност това е, както и за големите. Между другото, хората с конституция вата, понеже са по-чувствителни, първо ги започвам с детския препарат,
в който изцяло са изключени абсолютно всички алергични ангажименти. Същото си препарат, в същността си препарата е направен от абсолютно същите бактериални лизиси, за които говорих по-рано. Към тях е добавено резене, обиращо коликите и спазмите при всички възрасти с добавка природен олин, извлечен от ерусалимски артишок. Тук колегите могат да се похвалят с това, че в момента излиза монография на катедра педиатрия от Санкт-Петербургския университет, където цяла глава бе посветена за използването в педиатричната практика Фитолизат Бейби. Затова силно ви препоръчвам да бъде използван. Аз лично в моята практика го прилагам при по-чувствителни хора, както ви казах, докато в един момент постепенно ги въведа в линията на гастро. Относно препаратите, за които ви говорих, искам да ви кажа, че в Лизиса е създаден от не повече от 2 бактерии. Повечето препарати, които чухме чуждестранни, чуждите компании, при тях Лизиса е от 2 бактерии, докато при нас ние държим на основата на този етап 25. И за това по принцип избягвам умишлено съпоставянето с други продукти и марки. Когато ви се налага да създадете еридикация и не ви е нужно да използвате антибиотици или чревен антисептик, спомнете си за този препарат. Съставът му е безусловен. Дори няма да се спирам на състава, той говори сам за себе си. Но когато говорим за антипаразити, нямаме предвид хелменти. Основното предназначение на препарата е да се бори с синдрома на бактериалния свръхрастеж и с протозойните инфекции при ламблиоза в детска възраст. На тези нива препарата е, мога да кажа, безкомпромисен. Ето и как изглежда линията. Гастро го споменахме. Детокс. Детокс е същото състав като трифола, който при когото трябва да се възстановява микрофлората, но страда примерно от хроничен запек. Това е едно решаващо тези проблеми създание с особено хора, когато имат силен запек и трябва да се възстанови микрофлората. Детокс е всъщност трифолата, за която по-рано говорихме, с бактериален лизис от 25 бактерии, за които споменах. Фитолизат бронхото, това е мощен лизат с лечебни билки и преобладаващи качества за възстановяване на белодробната ни система. В момента влиза в серийни изследвания за лечение на туберкулоза в детска възраст. За момента все още той не е наличен на българския пазар, но се стараем всичко да пристигне. Фитолизат лор или така нареченото УНГ, превод на български. Докторите го харесват, но и стоматолозите също останаха доста впечатлени, защото той се справя отлично с бактериалните нарушения по венци, но прякото му отношение към хроничните тонзилити и аденоидит, създаден като спрей с противовъзпалителни билки. Фитолизат кардио, директно отговарям, ние не лекуваме сърдечни съдови заболявания. Препаратът е създаден като допълнителна терапия след всяко простудно инфекционно заболяване. Имунолозите говорят отчетно на 100%, че в нас възниква васкулит, ендотелит и вял ендокардит, който над 90% от хората прекарват като допълнителни усложнения, особено след грипни заболявания. Аз лично го използвам като възстановяване, пост-ковидно възстановяване или всяко грипно възстановяване или простудно. И особено след 30-40 годишна възраст нагоре, много хора от прекарани болести и недолекуване остава едно предсърдечно мъжделение, което с апаратурата, с която работи VedaPulse, първо премахваме този тип възпаление от кръвоносната система. Много често, между другото, докато се справим с този проблем, основното заболяване или симптомите, за които са дошли хората, изчезват. Това е защото има недолекувана сърдечно-съдова система, както ви казах, следствие на хронични възпалителни и простудни заболявания. Разработката на този препарат, като възстановяващ препарат след простудни заболявания, особено при тези, които са уязвими, особено при деца. Вие като специалисти вече знаете, че сърцето и съдовете, това е мишената на всички възпалителни процеси и всички простудни заболявания в тези моменти. Урологичният фитолизат, аз лично в момента го ползвам, много интересно изслушах хората, хомеопати, които работят с него. Много хора се похвалиха с изхвърлянето на камъни, особено такива, които са чакали
оперативен процес за извеждането на камък по хирургически път, което за нас е великолепна новина. Нямаме до сега негатив, в който е поведението, явно това, което е възможно природата да изхвърли, го изхвърля. Много често аз в момента и специалистите, с които работя, го ползват и при венерически болести или въобще за всички заболявания на пикошно-полова система при жени и при мъже. Чернодробният препарат, при него има високо добавена концентрация на L-метионин, който е основен компонент в най-добрите чернодробни препарати, които се явява изключително мощен хепаропротектор. Това са нашите лизати, които съществуват вече на българския пазар. Както ви казах, само бронхото и чернодробния печен, който е в края, все още не са пристигнали при нас, но със следващото ни зареждане очакваме и тяхното присъствие. Нищо не казах за имунобиотика, много набързичко. Това е пробиотичната ми основа, ведабиотик пето поколение, върху което е поставена ехинацеята и с екстрактите, които са от смолите, които са извлечени от ехинацеята, се съдържат цинк и витамин D. Това, което в практически директно ви казвам, хората, когато им дадат, научих всички мои клиенти за децата си една капсула дневно през периодите на по-голяма заболеваемост. Децата са защитени, пък ако болестта вече е настъпила, 2 до 3 капсули на ден, 5 минути преди храна, сутрин, обед и вечер, 2 до 3 дни по-усилено и нещата приключват. Заради това ние го нарекохме нашият антибиотик. Той замества при нас абсолютно всички антибиотични лечения като препарат. Много често аз казвам, това е просто една лична здравна хигиена. Но естествено, това е нещо, което искам да не пропусна да ви кажа. За най-доброто време, кога се приемат препарати. Най-доброто време за приемане на пробиотичен препарат, това е вечерното време. Защото в условия на емоционален покой всичко се случва много по-леко, затова всички вечерното приемане на капсула, сутринта всичко е оформено идеално и изхождането е прекрасно. С освобождаване по този начин се работи в дълбочина с хроничните заболявания. Иначе имунобиотика като нещо, което трябва да ви защитава през деня, се използва като капсула сутрин, но самия пробиотик винаги препоръчвам да е вечерно време, 5 минути, както ви казах, 5 минути преди хранене. Няколко процеса за възстановяване на микробиота в червата. Ведабиотик и трефабиотик или ведабиотик и детокс препарата също е една добра комбинация, даже много по-силна. Защото това, което искам да кажа, че ако пребиотиците усилват силата на пробиотиците 2 пъти, то метабиотиците усилват пробиотиците 10 пъти. Затова използването само на капсулован пробиотик за мен, специално и в колите на нашите специалисти, това вече остава в миналото, във времето на динозаврите. Само съчетанието на капсулиран пробиотик, ако е необходим, с метабиотици или просто само метабиотик, това се явява златните стандарти на сегашното време за лечение, в които се прилагат в специалистите, които боравят в тази медицина. Примерно при възстановяване на фитолизат, при противовъзпалителен ефект има фитолизат гастро или някой от линията, която ви подхожда повече при деца, фитолизат бейби, примерно. Могат да бъдат приложени като противовъзпалителен ефект. Ако говорим за ерадикационна терапия, т.е. за почистване цялостно на различните нива, може да използвате антипаразития фитолизат. И в най-простата схема, която може да запомните, тя е 3-седмична. Започва се фитолизат гастро, фитолизат антипаразитен и фитолизат детокс, като база винаги отдолу да бъдат добре подплатени. Може да сложите по една капсула ведабиотик вечерно време преди сън. Какво е тяхното действие? В първата седмица намаляваме възпаленията и възстановяваме секрецията и моториката в червата. На втория етап правим ерадикационната терапия. Възстановяваме синдрома на свръхрастежа, на бактериална свръхрастеж или така наречен синдром СИБО. И третата седмица с помощта на детокс почистваме всичко възникнало в следствие на първите 2 етапа. Това за мен бе великолепна програма, която ми помогна, специално на мен, когато я прилагах при себе си. Аз имах
Escherichia coli, с малко по-разширен естествено стандарт за мен, защото аз съм малко по-обемист като мъж. Имаше възможността да увелича на 2 етапа всичко това. И за да избегна антибиотичната терапия, естествено малко по-дълго време, което определена сума пари струва всичко това, но в крайна сметка ефекта за мен беше великолепен. Другото, което мога да се похваля на тази възраст, че мога да ям абсолютно всичко, защото в годините, освен че бях премахнал млечните, сирена, кашкавали, млека и всичко останало, премахнах хляба, избягвам всичко, което е паста, пица и във всеки такова и все нещата, които ги обичам. Все пак съм човек. И в някакъв момент, когато мога вече да си позволявам съвсем спокойно да смесвам дори непристойно, недостойно за себе си храни, защото някой път се случва. Вчера бяхме на рожден ден, примерно, и за да не обидя рожденника, изпих една бира, след това ядох торта, след това правих херикол, след такова неща, които по принцип няма как да ги направя, защото това нещо буквално ме убива и ми взема съня. Но мога да кажа, че в момента с възстановителните процеси, които са включени в мен и това, мога да съвсем спокойно да кажа, че мога да си позволя всичко при нужда. Все пак ви го казва човек, от който му парят стар инструмент от зъба без опойка. Тоест искам да разберете, че аз съм човек, който много държа на чистотата на тялото. И естествено, чрез малко повече контрол на ума, успявам да преборя именно силните травмиращи стимули, които създават такъв тип процес. Какво трябва да знаем като критерии? Критериите, с които ние сме сигурни, че е направена терапията, че имаме факторите, които са критерии, че това нещо работи. Изчезване на метеоризма и нормализиране на изпражненията през първите 3 дни. Изчезване на болките в рамките на 5 до 7 дни. Изчезване на условно патогенната микрофлора, това може да се изчезне само чрез PCR и анализ на микробиома. Изчезване на йодофлорната флора и кашевидните изпражнения и липса на алкална фосфатоза в изпражненията и нормализиране на ентерокинезата до норма. Много често става дума за това колко е нужно на лечение, възстановително. 10 дни е минимума. 10 дни е минимума. Но с това, че постоянно може да се наблюдава чрез PCR тестовете въздействието в нашата микрофлора, 21 дни минимум, т.е. 3 седмици до 4 седмици е минимума, с който трябва да се борави. Естествено, както ви казах по-рано, с тежко протичащи дълги хронични заболявания. 3 до 6 месеца, като следвате стъпки с първо почистване на шерната флора, след това преминавате през антипаразитно поведение, след това преминавате през детоксикация. Това е подготовка първа за определени хронични процеси, които са спрени и след това може да продължите в различни посоки. Дали към бъбреците ще виждате електролитен баланс на тялото ли е, кръвоносната система ли страда и вече почвате да боравите с тях, за да насочено лечение към определените вече увредени органи и системи. И с всичко това завършвам с нашият гуру, ще го нарека така, Илия Илич Мечников, който казва така. Чревната флора е основната причина за краткостта на нашия живот. Тя ни загася преди да достигнем своя предел. Това е днешната ни среща, в която се опитах. Да, малко е мащабно, може би, малко не бяхме готови, чисто изненадани останахме технически, но дадахме възможността на хора да се докоснат до процеса на лечение и на една от първопричините на повечето ни вътрешни заболявания е именно това нарушената микробиота. С това завършвам лекционния формат и ви давам възможността през чат или чрез микрофон да зададете вашите въпроси, за да можем да изясним нещата, които за вас са важни или са докоснали вашето любопитство.